При медицински сестри бройката е много показателна, защото в края на социализма България имаше около 60 хиляди сестри, сега са около 30 хиляди, т.е. са наполовина. Второто голямо число, което е голям показател като информация, е това, че огромният брой сестри са над 50 години, което значи, че в близките години ще се отвори един голям недостиг. И сега имаме голям дефицит, но той се задълбочава. При лекарите не е толкова драстична картината, но е в същите измерения, тъй като продължава и тази година, и последните години, броя на лекарите, които излизат от системата, без значение дали се пенсионират, дали заминават за чужбина или умират по естествени причини, е значително по-голям от завършващите лекари. А и една част от новозавършените лекари при отворения свят знаят езици и много бързо заминават в чужбина, като има държави като Германия, които не предпочитат да взимат специалисти, вече взели са специалност в България, направо взимат новозавършили лекари, които специализират в Германия и си ги обучават по немската система. При лекарите също възрастовото така израстване или анализа, който имаме, е, че огромният брой от лекарите са над 50 години, което също показва, че в близките години, то не много, ще се задълбочава дефицита на лекари. И това е проблем, който е за цялото общество, но той трябва да стои на вниманието на Министерство на здравеопазването, на Българския лекарски съюз, разбира се и на стоматологичния, на вниманието на медицинските университети, защото е важно и бройката, която всяка година се отпуска и се финансира. И затова и Лекарския съюз има идеи да се въведат програми, подобни на образованието при военните университети, в които да има прием, не за всички, обаче една категория, по примера на офицерите, които и получават изцяло държавна издръжка по време на следването си и след това имат контракт, определен брой години, които да работят в България. Това е един начин, който дава възможност да съчетаят и свободни избор и същевременно и националните приоритети и здравеопазването и национална сигурност.